Аре сега да видите как се зарежда. Слатина! И така, понеже вече приключваме първото зареждане, затваряме елексир мобила и вече сме на локацията в складовете на Shell, за да заредим елексир, защото обемите се покачват, хората се кефат, за което благодарим. Тия са от охладените, само за наши хора. И здрави. Няма добавена захар, няма консерванти, няма гадни неща. Вече сме при най-големия дистрибутор в София, Smart Food. Така че сега ще заредим дозата им за тази и следващата седмица. Това е новата ни експериментална пекия, която ни прави доста по-sustainable. Но, казва се, че не е много практична. Тук вижте сега смачкваме ъгълчето. Принцип, като се палетизира, не е много устойчиво. Без да експериментираш, няма как да прогресираш. Най-доброто нещо от жегата, след обед, в петък, елексир.